И здравейте, приятели! Аз съм Супер Гейминг БГ или другия оня Always Gaming. Днес ще насъкаме втори епизод на нашата така любима Майнкрафт поредица. Да, ще направим това. What? Окей, буквално не съм включвал играта откакто снимах първия епизод, защото буквално качих клипа първия епизод преди около 30 секунди буквално. Пусна да се качва, би трябвало да се качил вече, да, би трябвало. Да, качил се. Отидох на компютъра и го видях, така. Сега. Нека да спра да се обяснявам и да започвам с това, което ще правя днес. Така, това, което съм планирал да правя днес е да започна да копая онази мина, за която ви говорех, която в игра... Защо? Stop lagging, please. Да. Как ще го оцеля? Аз съм най-големия нуб на света. Защо да го оцеля? Като... Аз не мога да играя Майнкрафт и... Да. Да. И сега, днес ще направим някои неща, които ще бъдат доста полезни. Като първото нещо, което ще направим, ще бъде... Познаете какво? Първото нещо, което ще направим, ще бъде... Да, забравих, аз имах такова. Да, но никога не се прецаквайте да правите лък, а си правите винаги фишинг род или върица на български. Fuck you! Знаех си, че ще стане такова. Знаех си, че ще стане такъв гаф. Аз бях сигурен. Ей, да ти пикам на зомбито. Както казах, не си правете никога първо лък, защото от върицата може да ви се падне енчантнат лък. Повярвайте, веднъж ми се паднаха два енчантнати лъка Infinity, от който единия имаше Infinity, другия имаше Infinity и Flame, което е такъв да се с огнени стрели и да му трябва само една стрела и да стреля безкрайно, което е изключително готин лък. Ако имах Envy тогава и ако имаше Infinity 2, щях да го направя на Infinity 2, но няма смисъл. И сега какво ще правим? Още ли ножа? Това ни усложнява плановете, хора. Това ни усложнява плановете и ще се върнем, когато е ден вече. Добре, хора, ще продължа клипа по време на нощ, понеже нямам абсолютно никаква шибана идея защо не става ден, като аз буквално чакам от 10 минути, 15 сигурно има. Просто сега, докато чакаме да стане ден, ако тъпата игра не е бъгнала, ще поиграем, по-скоро ще покопаем малко. Да, ние играем ден, но да покопаеме. И ще имаме ще имаме, което е готино, ще имаме фурна и ще имаме и кирка, като първо ще направим кирката, но ще съберем и за двете, защото не можете без тях просто. Сега, без фурна и без кирка, най-много просто да сте един нуб, който да има дърт къща и да... Да. Така, колко имаме? 12 са ни, мисля, че точно достатъчно. Правим пръчки, печка и... Кирка пауър. Кирчока. Къде ми е печката? О, май гад, тя ми е до мобизера точно. И сега... Фърнес! Ей! И сега първото нещо, което ще направим, ще бъде да... Днес ни остане едно стон. Ще бъде да изпечем малко чаркол да си направим, понеже... What the fuck? Ей, бро, чакай. Ама, вижте го, той ще дойде да ми разбива вратата. Ще ми разбиеш вратата, аз ще разбия... Канчето ще разбия. Заповядайте още. Майко, аз ще умра скоро, ако продължавам така. Но защо да факт не става ден? Знаете ли какво?
ще рестартирам играта и ще видя дали няма по дяволите да стане един тъп ден, защото нямам никаква идея. Ще рестартирам играта и ще видя защо на факт не става нищо. Просто чао за сега. И добре хора, завърнахме се. След като спрях клипа буквално около 5 секунди и играта крашна. Сега нека видим. След като сега реши да стане ден. И този краш май ме е хилнал. Да, хилнал ме и освен това ме е и фиднал, което е така добре. Благодаря ти, Лак. Те са се изпекли много бързо, просто. В принцип не би трябвало да са толкова бързо, но... Тан! Има 4 точа. За пълен булшит. Да, така. Сега взимаме яката кирка, взимаме тъпата кирка. Знаете ли, това всъщност тъпата кирка ще остава. Тя не заслужава просто да е тук. И сега ще си освети малко къщата, понеже това е тази къща, като даже и факли няма на нея. Да, това ще бъде. Сега. Тук по принцип трябва да ми е леглото, е това празно, тия празни 2 квадратчета. Трябва да са ми леглото. Но както и да е, сега ще покопаем малко и ще сложим първия точ. Бам! Ей, светло е най-накрая. Най-накрая светлина. Леле, бях забравял колко е. Понеже не бях играл Майнкрафт от много дълго време. В смисъл, аз си говоря от много дълго време, отпреди да кача ония клип, който беше епизод 1, не бях играл Майнкрафт от сигурно 3 седмици и дори даже не помня и какво беше чувството да имаш каменна кирка. За сигурно един нуб би зарадвал да има каменна кирка, защото сега той нуба е с всички такова, нуба е само с ледър неща, само с... Нуба в Майнкрафт се радва на всичко тъпо. Просто. Също така, нещо, което съм планирал да правя, ще бъде доста така... Извинете. Казах ви, че съм малко болен така и... Да, извинете. Също така, нещо, което съм планирал да правя, ще бъде да събера малко сидове и отгоре на... Стига сега. Сега точно ли намери да вали? Яйце! Аре. Нямаше. Добре, сега ще посъбера малко сидове и ще се върна, когато съм ги събрал. Добре, не съм експерт по Майнкрафт, но като гледам формата на тези дървета, които са там, в центъра на клипчето, мисля, че някъде тук трябва да има подзол и мисля, че някъде тук има овца. Хайде. С кирка ще убия. Половин сърце беше. Аз очаквах да ми вземе 4 сърца, защото не предвидих, че ще скочи така. Късметлийски смисъл. Гати мъглата има. Да, със сигурност на около 200 блока максимум има подзол някъде. Което е оня гнусния дърт. 5 левел, ей! Още една овца ни трябва за да имаме легло, което ще бъде яко. Така. Сега няма да търся овце, но ще направя друго нещо. Ще вляза тук, ще взема... Ти се ебаваш с мене. Да, също така събрах малко пилета. Смисъл такова. Събрах малко... Да, убих малко пилета. Събрах малко сидове, които ще бъдат полезни и... Какво ще бъдат полезни, като аз нямам кофа с вода и за какво ще ми е тази ферма, като аз нямам кофа с вода и аз съм голям нуб, защото забрах това и... Да. И не мога да играя Майнкрафт, защото съм забрал как се играе Майнкрафт, защото наскоро
имаше гадно нещо, което малко ме депресира и единственото, което искам да правя на Майнкрафт е да си играя с едно Stranded Deep на Майнкрафт, т.е. да се оцелявам на някакъв тъп остров и накрая всичко да ми се... да. Няма да кажа думата сега. Няма да кажа думата. Добре, няма да я кажа, да кажа по друг начин. И накрая всичко да унищожа с TNT и да... Аз ще кажа, и накрая всичко да прееба просто. Тотално да прееба нещата. Тази кирка, кога се щупи толкова бързо, бе? Да, бе, бързо. Това поне не е голд кирка. Ако беше голд кирка, направо щеше 20 блока да изкопай да се щупи. Клипа 11 минути и аз в момента се чувствам все едно нищо не съм направил. Все едно си играе така просто и... Да, все тая. Даже не знам как ще се казва клипа. Как? Да, от разговор за Stranded Deep и Minecraft, в смисъл Stranded Deep в Minecraft, минахме на разговор. Как ще се казва клипа ми? Как ще се казва клипа ми? Сигурен съм, че в тъпия ми клип се чувам на нос и нищо няма да излезе смисъл. Дап. О, стига, бе! Дам, как ще ми се щупи кирката? Хора, мисля, че имаме един проблем. И този проблем какъв е? Не мога да спринтвам! Което е биг проблем е. Наистина това е биг проблем. Защото когато не можеш да спринтваш, може всичко да ти се случи. Просто, да. Просто ужас. И сега, не знам какво да направя. Седих се какво ще правя. Опа, аз забравих рецептата. Маля, колко съм прост. Там. Ай, сами елата. Стана ли нощ? Още ли вали? Още ли има тъпа мъгла? Има тъпа крава. Ей, сега ще я критна. Искам да видя дали ще успея да я критна и да я убия от първи път. Не. Аре, бе, къде бягаш, бе? Ела така, бе. Ела тука, бе. Атака. Умри. Овца, къде си? Знам, че тук има овца, сигурен съм. Но, всъщност, ако трябва да съм честен, ако не знаете толкова много неща за Майнкрафт и не сте и сте по-големи нубове от мене, не може да сте по-големи нубове от мене, защото аз съм най-големия нуб в Майнкрафт. В смисъл така, да, аз не знам нищо за Майнкрафт и базикам се. Знам доста неща, но понякога мога да ги забравя много жестоко. В този байом, който забравих как се казва, няма много овце, знаете ли що? Защото тук се спаwnват вълци. А вълците и овцете не са много добри приятели. Те не са добри приятели. Мразят се, а сега е време аз да ви кажа чао. Аз бях ходил. Защо го бъркам винаги? Бях супер гейминг. What the fuck? Дай броня. Чакай малко, бащата дойде. Вали!